За мен тези видеа са, те имат такъв естествен филтър, защото много хора не биха инвестирали толкова време и внимание. Те не могат да го направят. Щастници. Да, малко формат, формат подкаст. Да, добре. А то знаеш, че аз не съм тук в момента. В смисъл? Не съм тук. А, аз те халюцинирам. Да. Камерата тук ли? Ако камерата тук си чука наред. Не би ти си старосел някакъв могила. Златин Цветков. Къде можеш да откриеш импров? I get flowers, Джо Роган! I get flowers! В този епизод ще си говорим с Златин Цветков, като Златин е основателят на Шизи Про, клуб по импровизационен театър. Запознах се с него, когато отидох на курсовете и имах удоволствието да го гледам на сцена поне няколко пъти в Шизи Шекспир, в мюзикали, които те правят, и някои от качествата, които много ценя в него, са тези на спонтанност, на харизмата, която излъчва, и като цяло енергията, която има, и топлотата, с която се отнася към хората, винаги е привличала също такива топли, симпатични, усмихнати, жизнерадостни хора. И по този начин в Шизи се създава много хубава среда, много хубаво общество от хора, които си партнират и заедно създават много красиви произведения и усмихват публиката. Ако се чудите къде се намира Шизи Про, сега ще ви покажем. В момента сме тук на Раковска, точно до, как се казваш тази градинка? Кристал? Кое? Кристал, да. И сега се спускаме надолу. Не, че в момента е отворено, но когато отворят и когато играят Шизи Шекспир, можете да ги намерите. Още малко. Ето тук. А е сцената на Славянска беседа, клуб на артиста. Това ми напомни на точно на един принцип, който сме обсъждали, че монотонното, ежедневното всъщност е интересно. На сцена и хората им харесва да гледат неща от ежедневието. Не бих казал монотонно, но идеята е, че интересни хора създават интересни истории. И интересните истории не се състоят от интересни случки. А когато кажеш на някой, разкажи ми интересна история, той започва да се чуди какво да се случи. И ако трябва да импровизира, той започва с някого и нещо му се случва. И понеже този някого ние не знаем кой е, каквото и да му се случи. Той излезе и се счупи кръка. Вау, чудесно, обаче не е чудесно, защото не знаем кой е този човек и защо трябва да ни вълнува, че се счупи кръка. Докато импровизирането казва, long form импровизацията казва, не се страхувай да бъдеш очевиден и ще изградиш интересен човек и ще видиш какво ще му се случи, но то ще бъде на базата на човека, който си изградил. Нали, казваш, Григор, той е много добър кравар, ако щеш, нали, в кръвефермата си прави дои крави всеки ден, и в един ден кравата му проговаря. И му казва, ей, много хубаво ме дуиш. И всъщност проблема му, че кравата проговаря, не е просто една говореща крава, ами защото имаме герой, по някакъв начин има взаимоотношенията стават интересни. Другото е, нали, имало едно време една крава, тя говорила и казала, искам да стана супермен. Mm. И това е абсурда на където игрите отиват често. Да. Изобщо не беше качествен този пример, между другото. Но разбирам какво имаш предвид. И това ми напомня как често публиката се свързвала с тези герои и в последствие, например, структурата, която ние до сега сме играли, са, нали, 1, 2, 3. Три сцени. И на третия отказ вече, когато има някаква развръзка, публиката много или се трогва, или е много забавно, просто защото вече е свикнала с героите, макар и за кратко. Да, това е идеята всъщност на long form импровизацията, е, че ще отдели време да ни запознае със света. Ще отделя малко време да каже този кой е, какво го вълнува, какво иска, другия какъв е. И накрая всъщност, когато тези хора преминат през определени неща заедно, те ще е вълнуващо да се гледа какво им се случва, защото публиката ще се асоциира с тях. И това става през очевидното. Но идва момента, в който очевидно да се случи нещо. Просто няма на къде повече всичко да е окей. Okay. Колкото по-шантав е света, толкова повече време трябва да се разположи този свят. Нищо да не се случва, за да стане ясно. Примерно Властелина на пръстените.
има три филма, примерно, ако говорим за филмите. Първия филм само казва какъв е света, защото той е толкова богат свят, че трябва да ги запознаят с джуджетата, с елфите, с миналото, с хилядите години, с пръстена, с страшно много неща. И втората серия вече се разгръща какво се случва. Докато, примерно, Мира и трудно 2 започва веднага, или 3 започва веднага с някаква гоненица с коли и главният герой е вътре, но ние всичко знаем за какво става просто. Знаеме, че един, който умира трудно, два филма умира трудно, знаеме, че е Брус Уилис, така че по-добре дай направо към същината на нещата. Да. Или третия вариант е във филмите същината на нещата и след това казват, ама 5 дена по-рано. И вече всичко е спокойно. За да ти пуснат малко да гледаш нали напред, да ти е любопитно какво се става. А, ще има екшен и след това си кажеш, добре, това сега чакаме малко да дойде екшена. Но си спокоен, че има екшен. Ако иначе, ако върви един филм монотонно, както каза, нали, монотонно, то ако нищо не се случи, най-вероятно е скандинавски. Или немски. И ние така започнахме. Има хубаво скандинавско кино, гледайте. Всъщност имам късмет, че намерих нещо, което колкото повече го правя, толкова повече да не ми умръзва. Тоест, да не ми умръзва, докато го правя. То не може толкова повече да не ти умръзне. Но намирам ползи от него всеки ден. Просто това, което правя. Импровизирането като идея, като начин на мислене. И то главно, нали, унищожаването на критика вътре и изследването на това, което присъства. Тоест да си повече тук и сега. Имам някаква медитативност. Понеже импровизирането, особено, нали, в група, това, което правим, лонг форма, е трябва да си отворен към всички и да внимаваш какво присъства. И когато си в това състояние, си свободен. Не мислиш, и възприемаш и имаш свобода на изразяване и на идеи и в същото време си отворен да ги пуснеш във всеки един момент и да следваш чуждата. И това е за мен безценното. Това в посъщина, в сърцевината си, импровизиране, това отворена система към останалите и енергия, която можеш да генерираш сам. И колкото повече работя, толкова повече стигам до някакви крайности на идеите, защото имам чувство, че мисълта стига до някъде и след това тества къде са границите. И понеже имаме много граници сложени от себе си или от обществото, и така и не ги минаваме. А всъщност отвъд тях има още и още и още и още. Нали? И с някои идеи се опитвам да преминавам през граници и стигам до малко крайни изводи. Чак ме е малко плашещо. Примерно, за презентирането. Две неща всъщност за мене, които са важни. Едното е, че намерих нещо, което колкото правя, да толкова повече ми харесва. Другото е, че когато нещо не ми се отдава, аз се провокирам мазохистично да го правя повече, за да ми стане по-комфортно там. И едно от нещата беше презентирането пред публика. Гледах един колега, играеше пред хора, говореше с тях, супер освободен. Нямаше никакви проблеми. Мене ми беше страшно трудно и просто излизах повече и повече и повече и повече. Едно от нещата, които обожавам да правя, е тренинги по презентационни умения, защото аз бях едно интровертно хлапе, което се притесняваше да гледа в очите, като влезе в заведение, всички му обръщат погледи, не да видят кой е влязал. Докато с течение на времето направих така, че като влизам, на мене да ми е по-удобно от тези, които ме гледат. И всъщност е смяна на фокуса, някакви простички неща. Но като говорим, нали, за увереност пред публика, стигнах до извода, че общо взето никой не е уверен по никое време. Мисъл, просто като си, нали, имаше едно fake it till you make it, нали, да прави го на ушким, докато не стане истина, това е идеята. После чух, if you don't have the real confidence, use the fake one, it's the same thing. Ако нямаш никаква, нали, ако нямаш истинска увереност, използвай фалшивата, същата е. И стигнах до извода накрая, че никой няма истинска увереност. Всъщност никой не е напълно уверен. Какво е значи увереност? Значи демонстрация. За мен е вид, да, демонстрация на да, обратното на притеснение. Демонстрация на контрол, като че ли. И то не е контрол, нали, като арогантност, ами контрол, да, върху себе си. Владееш себе си. Да, и ако го погледнеш малко по-дълбочина, според мен е спокойствието да си окей, че не знаеш. Да. Или да си окей, че не можеш, или да си окей със себе си. Тоест вътрешния мир, той не е свързан с знание, или с успех, или с познания тип математически уравнения, знам, или цифрите са точни, или мнението ми е миродавно. То е свързано с аз дали съм окей със себе си.
Идва по-скоро обратното на знание, натрупване, по-скоро е празнота. Мисля, I have no idea what's gonna happen, but I'm okay with that. Ами, да, и това, по някакъв начин това е импровизиране. Защото можеш и да си, можеш, аз съм, познавам професионалисти, които са високо ценени в своите области, те имат огромен натиск върху себе си, нали, че могат да сбъркат. И изглеждат неуверени. Нали. Който трупа знание, трупа и тъга. Нали. Колкото повече знаеш, толкова повече знаеш, че не знаеш. Нали. Докато има някои хора, които много не знаят, изглеждат много уверени. Това е най-страшният тип хора. Нали. Всъщност те ти казват как стоят нещата, но не знаят. Но са уверени. Всъщност как се спори с такъв човек. И сега на мен точно това ми напомня на факт, че когато си автентичен и когато показваш, че си човек, че бъркаш, признаваш го, that being obvious and stating the obvious, хората се чувстват по-близки до тебе и ти имат повече доверие. Сега, защото едно е един как се казва тия, проповедник да дойде и да почне да ти набива нещо в главата, което е повтарял толкова много пъти. Друго е някой човек, който пак е уверен, но си признава когато бърка или когато не знае нещо. Веднага аз бих имал доверие повече на втория. Да, по принцип... Истински. То въпрос на... Въпрос е хората какво ценят ти, като цениш истината повече. За мен е вярно, че автентичността всъщност свързва хората. Това е факт. Но за мен тези, които са най-много последователи проповедници имат, те са автентични в проповядването си. Така че тънка е линията. Нали? Смисъл, можеш да си автентичен по много различни начини и получаваш това, което е за мен е абсолютно вярно винаги. Когато знаеш какво искаш и какво как да кажа, какво pursue на английски. Когато знаеш към какво се стремиш. Да. Когато знаеш какво искаш и към какво се стремиш, достигаш до хората, които имат същата посока. Аз си представях едно време, понеже по математика не съм, ето виж, едно признание, не съм най-добре по математика, но представях си хората, че са точки и стрелкички, точки, които се движат на някъде и от време на време някои точки се движат в синхрон, но дали ще продължат да се движат винаги в синхрон, не се знае. Но така или иначе някой ми каза, че това е вектор. Хората са вектори. Та хората са вектори. Те са някъде и искат да отидат някъде другаде. И някой път двама души са на едно и също място, но искат да отидат в различни посоки. Някой път върват в различни посоки, но са на различни места. И всъщност това, което става с импровизирането и за курсовете, представленията и така нататък, за представленията според мен се събират хората, които искат да се забавляват и да видят спонтанно забавление. Те са отворени към това, че ще видят нещо спонтанно. Хората, които играят, са отворени едни към други и се забавляват едни с други. Всъщност публиката наблюдава процеса, тя не наблюдава резултат. В момента, в който искаш да впечатлиш публиката, губиш. Ти трябва да си отворен към откритията на другите, за да си спонтанен и естествен на сцената. Това е хубавото на импровизацията. А пък на курсовете идват хора, които са отворени към това, че искат да бъдат по-добра версия на себе си. И за това според мен се получава тази хубава общност, която някой път някои хора казват, че е секта. Но една хубава общност от хора, които са дошли там, понеже нямах много реклама, когато ги стартирах и всъщност се от остана ухо и така стана органично разширяване на тази общност, от хора, които са споделили на хора, които имат отворена система към света и към себе си, че имат желание да се подобрят и да бъдат по-добра версия на себе си. Защото е изненадващо колко много хора има, които искат да репликират собствените си познания и да демонстрират наученото. А всъщност идеята с импровизирането е, че ти винаги откриваш и винаги научаваш на база опит. Виола Спойлен, една от бабите на импровизационния театър, казва we learn through experience and experiencing and nobody teaches anybody anything. Значи, учим се от опит и опитване и никой не може да преподаде нещо на някой друг. Така че аз това, което правя е да слагам хората и да им показвам процеса, а те намират вътре в този процес, намират през процеса постигат следващата стъпка. Аз не им казвам стигни до там, аз казвам мини през това, мини през това, мини през това и човекът минавайки през него, всъщност става по-добра, надявам се, версия на себе си. Но със сигурност по-открита, по-слушаща, по-внимаваща за това, което присъства, по-добронамерена, ако щеш, по-свободна. И това е в противовес на... Прочетох 5 книги за импровизацията и вече... Вече мога да преподавам. Вече мога.
Но това, между другото, ако човек влиза с намерението да само да се забавлява, това е малко като морковче към нещо малко по-дълбоко, защото действително много от нещата, които сме работили, аз съм забелязал как те се разпространяват из целия живот. Да? Дори самия факт, че в момента мога да се изразявам по този начин, идва от импрото. Не само, но е повлияно силно. Начинът, по който общувам с хората, начинът, по който бих се измъкнал от неудобна ситуация, винаги, дори как бих създал нещо музикално, защото често пиша пиеси, винаги почвам с импров и после му слагам структурата отгоре. Mm-hmm. Малко да. Едитинг вече. Но... Ние наскоро стана нещо много странно. Направихме един скетч, просто пробвахме как ще изглежда. Не знам, има го в интернет, но темата беше леко отворена. Да, темата беше отворена, не се знае какво става. Сега направихме втори, направихме втори процес такъв. Генерирахме идеи за какво ще става въпрос, после сложихме кои са героите, после започнахме да ги импровизираме, да играем. Направихме го целия скетч, разпределихме ролите, докато го правихме всъщност, и до последно се чудихме, беше адвокат и клиент. Та до последно се чудихме кой какво ще играе, накрая аз играх адвоката. И след като направихме всичко и бяхме на път да го заснемем, се оказа, че всъщност този скетч и съдържанието му пасва идеално на предишния, като герой. Аз де-факто развивам човека, който влиза и натиска бутона. И просто с едно изречение вътре свързахме двата скетча. И направихме нещо, което е изключително импровизационно за медия, която е изключително фиксирана. В смисъл YouTube нещата и би трябвало да са по... Всичко, което е записано на видео, би трябвало да е по-мислено. Да имаш разкадроване, имаш идея и така нататък. Та, беше изключително странно, че успяхме от една принципа на импровизирането да се вкара в една по-фиксирана медия, като два скетча се свързват. Това се нарича Jump and Justify всъщност. Скачаш на дълбокото и след това разбираш защо си направил или казал или реагирал по този начин. Примерно да се засмееш, някой да ти каже добър ден и ти ми кажеш добър ден и аз казвам ооо, не знаех, че си говорим вече. Нали? И всъщност не знаех, че си говорим вече е след като съм казал ооо, аз не знам защо съм казал ооо. Но след като кажа, не знаех, че си говорим вече, а за това съм казал така о, и всъщност оправдавам ото със следващо изречение, а за зрителя няма значение, защото той смята, че през цялото време си знаел защо си казал о и така нататък. Но това е, при импровизирането се случва, но в медия като строго скриптирана медия, нали, като скетчове и така нататък, е много трудно. Но ако това говори, че ако се отпуснеш и си отворен за възможностите, те присъстват и всъщност можеш. Напредналите импровизатори идеята е това, че правят с по-малко постигат повече. Тоест повече от това, което присъства, го комбинират по начин, по който да е интересен, а не да мислиш на къде отива или да кажеш оригинално нещо. Да, да. Мен изключително много ме впечатлява именно това свойство или не знам, тази функция на ума да оправдава и как толкова естествено се случва. На курсовете по хипноза при Иво Величков, той често е казвал как най-естественото състояние на работа на нашия ум е импровизацията. И между другото, интересното там, което се свърза с импрото, е, че има такива филми, но и той лично е правил такива експерименти, при които поставя хора в хипноза. Те са пред камера и между другото, много от хората, които участват в това, те не са актьори, те се притесняват, стават нервни пред камера. Но когато са под хипноз, когато са в транс, това изобщо не им влияе. Много спокойни са и когато им се подаде хипнотично отношение, какво те трябва да преживеят, те го живяват наистина. За тях тяхната реакция е много реалистична и много автентична. И много бързо реагират креативно на ситуацията, просто защото имат пълен... Те нямат критик в него момент. В транс директно използват точно тази функция на ума да оправдаят, да се адаптират и да продължат оттам нататък. Да, имах едни такива упражнения. Това е интересно, което казваш, но ние също имаме... В импрото има такива моменти, че мозъкът възприема въображаеми стимули като истински. Една такава идея четох някъде, че ако аз кажа
на чисто бяла стена, това е лилава стена. Всъщност процеса на мозъка за части от секундата са, да, това е лилава стена, лилава стена, а каква е тази стена, не е лилава точно. Още нещо за това, което каза за хипноза. Правих едно упражнение, дисоциации. Mm-hmm. Всъщност, дали можеш да кажеш думи, които са тотално различни едни от други, което е изключително трудно в един момент. Но в кръга всеки казва една дума, която е възможно най-далече от предишната. И след това, този кръг, един по един, хората трябва да разкажат история, която да е обща, но във всяко следващо изречение всеки си ползва думата, която е казал. Тоест вече минава се един път в кръга и всеки казва дисоциация, т.е. най-далече дума от предишния, и след това всеки казва следващо изречение на история, която се ползва собствената си дума, т.е. отдалечената от преди дума. И е изключително лесно. Всъщност мозъка, колкото и далече да отидат думите, когато трябва да ги свърже в обща история, е изключително лесно. Т.е. по-лесно е на мозъка да свързва и да намира начини, да оправдава и да намира причини нещо да е заедно, отколкото да отиде по-далече от себе си. И затова ние в часовете имаме много такива конкретни упражнения, в които мозъка да казва повече, отколкото може отколкото може за единица време. Защото иначе влиза вътрешния критик и казва, това не е достатъчно добро, това не е достатъчно добро и не можем да стигнем надалеч. И затова правим упражнения, в които да сме експресивни и да не се критикуваме, за да може да стигнем по-надалече, защото това явно е по-трудното. Мозъка, колкото далече и да стигне, колкото и разнообразни неща да му хрумват, той след това може да ги навърже. И затова разчита общо взето лонгформ импровизация. Ще влезем заедно в представлението, ще открием няколко неща и след това ще ги навържем. Ще се случи това. И е интересно колко понякога неочаквано и магически се навързват нещата. Интересното е, че това не важи само за хората на сцената, дори за публиката, защото често и са ни разказвали, но и после съм го виждал след представления и на някой казва, ей ти там като направил това нещо, ти имаше предвид, еди какво си, аз съм, нямах, ама да, наистина има смисъл. Защото публиката намира смисъл в неща, които на теб са ти дошли просто така от нищото. Да. Което пак смъква от напрежението. Защото знаеш, че всеки ще си намери неговия си смисъл, който му е най-забавен или полезен. Ние нямаме контрол върху възприятието на изкуството. Ето моя тема. Нали? Смъртта на творческото изразяване на децата е в училище, когато учат литература главно. Училищата, където преподаването на литература е свързано с въпроса от страна на учителя към учениците, какво е искал да каже автора. Именно. Спомням си го ясно. И винаги имаш един правилен отговор. Да. Но учителя всъщност, учителят често не се смисли за капацитет. И учителят често възприема някой критик като капацитет, какво искал да каже автор. Тоест, дори не е мнението на учителя. Трябва да нацелиш мнението на критика, който учителя харесва. Много често. Не? Логиката е, че всяко произведение на изкуството е в толкова добро или лошо, колкото човека, който го гледа, смята. И да, има изкуство, което повече хора смятат за смислено. Но всяко себе изразяване е смислено. Ако говорим, нали, за кое е скъпо, това не е критерий, защото някой, нещо е толкова скъпо произведение на изкуството, колкото някой е готов да даде за него. Субективно и условно. Изключително субективно и условно е всичко. Така че нас ни учат в литературата, и това е големия, как да кажа, той е някакъв вид грях на образователната система. Защото когато извадиш един ученик, който не е сигурен в собствената си преценка, и му кажеш, ето това е произведение на изкуството, гледай го правилно. И всъщност ти затвърждаваш на ученика идеята, че има правилен начин на загледане на изкуство. И всъщност ти изкуството го вкараш в категорията на то дори математика, то дори няма нищо, в което има един правилна гледна точка. Но идеята е, че ние, за да бъдем повече хора и да сме по-отворени към света и да намираме нови начини да се справяме с проблемите си, да сме гъвкави, да умеем да преодоляваме препятствията на живота, които не са от образователната система, не може да ги предвиди всичките, ние трябва да имаме възможност да мислим, а за да можем да мислим, трябва да имаме мнение и отношение към нещата и да сме свободни да го изразяваме. А всъщност, когато се каже какво искал да каже автора, има един верен отговор, ти не си свободен да изразяваш мнение за изкуството. И смяташ, че всичко в света има правилен и грешен начин. И всъщност това, което правя, когато идват хора за презентационни умения, те казват как да се подготвя така,
че да впечатлявам. Идеята е, че можеш да подготвиш добре презентацията си, да държиш добре ръцете си, да си отваряш устата по определен начин, че да можеш да въздействаш. А всъщност това чисто е... механично. Да, чисто механично, защото ние сме учени в училище, че можем да се подготвим за всичко. И мнението ни няма значение. И всъщност, когато излизаш да презентираш, хората основният проблем е, че ще бъда критикуван, че не знам достатъчно, че не трябва да съм там, защото ме изпитват. И всъщност усещането е за изпит. Аз съм пред другите и трябва да се справя добре. А всъщност излизането пред публика винаги, когато говорим за презентационни, е също аз поделям мнение, аз имам отношение по даден въпрос. Мене ще ме критикуват, но те са прави тези, които ме критикуват. Те ми помагат заедно с моето мнение и тяхното мнение да стигнем до една по-добра гледна точка, да си помогнем взаимно, за да продължим напред. Дори да изпит на комисия, ако щеш. Те всъщност са там, за да помогнат да придвижим нещата по-добре да станат. Може би не съм, да, може би да не съм достатъчно подготвен, но трябва да защита позицията си. Не? Докато за да стане това, трябва просто да си свободен от себе си, всъщност. От това, че от кутийката, която си слагаш ти. Защото това е, те ни я слагат в началото, ни казват, ето това искал да каже автора, но след това ти си казваш за всяко нещо, аз трябва да кажа правилния. Аз трябва да кажа правилно. Вече сам си страш, да. Да, в един момент това е вътрешния критик. Това е, когато говорим за мисли извън кутията, това е кутията. Кутията е критиката, която ти си слагаш за неща, които нямат нужда от критика. Да. Когато нямат нужда от критика, ти се чувстваш, човек се чувства в безтегловност и започва да си слага едни критерии, които за всеки са различни спрямо неговото преживяване житейско като млад. Докато едно от малкото неща, които липсват поне по моето време, когато бях в образователната система като ученик, беше насърчаването. Ти какво мислиш, как можем да го направим. Това е нямало. Да, нямаше. Общо взето е, трябва да научиш нещата и ако си по-добре научил нещата, имаш по-големи оценки. Аз също не си спомням да сме имали така насърчаване. Аз за това казвам за моето време, защото не знам нататък, после може да са се променили нещата. Да. Сега по новите програми може би различно. Не ще кажа по-младите. Може би, да. Млади, кажете. Коментирайте под видеото. Или се свържете с нас. Но да, това е някаква шаблонна представа, която е създадена и бетонирана в съзнанието на хората. Това са 12 години, ами ако и родителите се отнасят така. Еми, не знам дали са 12. Да, родителите много помагат. Или пречат. И това е между... Имаше едно, един човек имах в курсовете, едно, мисля, че беше около 15-16 годишно момче. Има едно упражнение, в което можеш да си много свободен в началото, но всички са малко по-тихички, нали? Слагат си такива критерии, че не бива да изпъквам. Нали? Наклон на главичка, сабия не я сече, какво беше. Та, едно момче беше, в началото почна да казва каквото иде, не го интересуваше, беше изключително експресивен и свободен, беше дете на актьор и музикант. Родителите му явно вкъщи никой не му казва, не го ограничава. Което сигурно води до някакви други проблеми. Трябва да има баланс някакъв. Okay. Но да, никой възрастен, когато дадеш отворена задача, може каквото идея да правиш, никой не му хрумва да е експресивен, никой не му хрумва да рискува. Всеки гледа да се предпази нещо, да е по-обран. Много мъдро. Ей, това е, че всъщност не си спомням дали казах по-рано. Човек влиза с идеята, аз сега ще се забавлявам, обаче научава ни неща, които дори несъзнателно, които после са му страшно полезни. И аз го виждам и като вид духовно, каквото и да означава това, израстване. Тоест, човек израства като човек. С това, че развива вниманието си, тези упражнения, които сме имали, където трябва да се въртим, да въртим четири неща, да следим за тях. Нали, броение на числа, някой пък казва дните от седмицата, нали, трябва да следиш кое къде, за да не го изпуснеш. Това много развива и периферията, и вниманието, и това да си тук и сега. Което после се пренася в живота, чисто като, защото то ума като свикне на един режим, той си остава в последствие. Но и за това, което си говорихме сега, това са едни шаблонни представи, които са ни наложени, които като човек дойде на курса, те трябва да бъдат... Той не е толкова... Тоест, не е толкова курса добавя нещо, колкото той разрушава. Да, общо за да, аз така гледам. Аз не знам така гледам. Аз гледам, че има едни натрупвания, които много от тях са позитивни в житейското развитие, но някои от тях са много негативни. И всъщност аз припомням какво е преди тези негативните да са се случили. Аз никога не казвам, нали, ти можеш по-да си нещо. Обикновено си припомняш неща, които си забравил. И засилвам
позиции, които човек, всеки човек има. Всеки човек е бил дете. И всеки човек е бил по-свободен. Нали? След това има естествени ограничения. Нали? Трябва да се огледаш преди да пресечеш улицата, иначе ще те сгази кола. Но има и неестествени такива. Трябва да имаш винаги шестици. В смисъл, защо? Нали? Каква е целта? Какво искам от живота си? Нали? Как? Какво мога да правя? Как мога да докосна другия по някакъв начин? Примерно двама души упражнение просто. Нали, малко напред вървя. Да, можеш да бъдеш по-свободна и отворена версия на себе си. Не да си друг човек. Премахваме негативни натрупвания, за да освободиме какво е било преди това в човек. Тоест, всеки човек има тази способност да се свързва, да общува, да се изразява. Просто са забравени познания. Да, махаме лоши слоеве. Mm-hmm. Едно просто упражнение, това щях да кажа като пример. Двама души да плеснат едновременно. Не си предадете едно пляскане. Елементарни неща, първите часове ги правят. Но на хората, голяма част от хората им е трудно. Защо? Защото смятат, че аз трябва да си свърша работата, пляскат и другия не е готов. Тоест, ние не мислим за другия да му помогнем да плесне с нас. Когато кажем двама души трябва да плеснат едновременно, някой трябва да ни каже кога, за да го направим двамата. Нали? Не мислим как. Мислим, че аз трябва да си свърша моята работа, ти трябва да си свършиш твоята работа и се срещнем по средата. А когато импровизират двама души, един е отговорен 100% за двамата и другият е отговорен 100% за двамата. И тогава, когато двамата са отговорни и за двамата, тогава всички двамата наблюдават 100% всичко и всъщност можем да общуваме с това, което присъства. Не от мен зависи толкова над и на тебе, сега тебе зависи толкова над и на мене, а и двамата можем да вземем и дадем инициативата през цялото време. Някак си в групи хората са свикнали, това се случва в курсовете и на представленията всъщност. В групи хората са свикнали да им са разпределени задачите и да си гледат тези 2 метра или метър или колкото имат разстояние. Това е тяхното нещо. А ако всички го правят, това ще има цяло. А импрото е всъщност всички отговаряме за всичко. Няма, територията е обща и целта е да играем една игра заедно, а не да някой да ни следи дали играем правилата. Това е разликата. И всъщност, наистина, като казваш корпоративна култура, agile management, всъщност, когато се говори за това, е това всъщност, поемане на отговорност от всеки за всичко и разпределянето на тази отговорност плавно спрямо нуждите на момента. Това е. Това ми напомня точно една такава политика, the raving fans policy, която сме учили в курсовете. Тя е, че... Кои курсове? Това не е от нашите. До сега говориш за тези курсове. Сикам Raven policy, не го знам. Имах честа да присъствам на бизнес училището на Питър Сейдж, много известен предприемач. Звучи мъдро. Но това, което той беше споменен, това е една американска книга на Raven Fans Policy. Тя е как така да извъртиш нещата или как така да... Отношението на бизнеса да е такова и на хората, които участват да е такова, че да създаде много толкова силно впечатление в клиентите им, че те после от останалостта едва ли не да ги препоръчват и да им бъдат лоялни. Но един от елементите е, че там обучават хората да поемат пълна отговорност на всичко. Т.е. намерил ли си проблема, това вече е твой проблем. Ти може да не можеш да го решиш, ама ще намериш човек, което може да го реши. Това е изключително много в нашата територия също. В смисъл, пак, нали, то са много, много физически. Най-хубавото е, че през физически упражнения минава всичко това. Примерно, когато аз подам нещо на някого, от мен зависи в кръга има такива упражнения. Подаваме си разни неща, в смисъл, чисто виртуално, въображаеми. Когато аз подам звук на някой друг, от мен зависи да видя, че той го продължава. Нали, това, което говорих преди малко, беше... Много често хората казват, ето подадал го, свърши си работа. Това е тая настойчивост, нали? Докато човека забележи. Защото той ми е партньор и аз трябва да се свържа с него. А много често хората казват, ето подадох си звука, сега какво става? Нали? В смисъл, свърших си работата. Толкова. Моята отговорност е толкова и ако я няма записано в длъжностната ми характеристика, какво да се занимавам. Но тогава работата е изпълнителска и ти си един изпълнител, едно болче в една машина и това работи чудесно за фабрики. Чудесно е за фабрики. Обаче проблема е, че образованието е на нивото, когато са правени фабриките, на индустриалната революция, нали, математика и български, Кен Робинсон. Да, той има точно такива тези лекции. Точно, да.
Точно това е, че нивото на обучението ни е от тогава, а сега всъщност идеята е, че творческите науки са тези, които са как аз се изразявам, как се свързвам с останалите, как работим заедно. Един театър не може да работи с егоцентризъм изцяло. Трябва да има едновременно йерархия и творческа свобода, което е много особена комбинация. Има йерархия, защото е ясно, че на една посока трябва да се движим всички, но има творческа свобода в процеса да се предлага и да се дават различни идеи и възможности. И всъщност добрия режисьор в театрални постановки е този, който умее да борави с творческата енергия на хората, които каквото му предлагат. Парадоксът е, че всъщност има и добри режисьори, като това е пример, мога да ти дам за такъв човек, е Морфов. А пък Леон Даниел, Бог да го прости, е пример за обратното, за човек, който слага собствени запетайки на произведенията, деспотизъм, които прави. Да, малко по-деспотично, но също е факт, че и неговите представления са изключително въздействащи. Така че не знам къде е истината, но нашата философия всъщност е това, освободеност и свързаност. И е доказано, че работи всъщност. Пък е много приятно за гледане. Да видиш едни хора, които си помагат. Нали? Лечи си, да. Дори много пъти, които сме се запълвали, просто отстрани някой стичва, почва следващото нещо. Да. Марк Сътън, един любим мой преподавател от САЩ, от Чикаго, той казваше, какво е общото между най-добрата сцена и най-лошата сцена, която играеш, нали? Следващата сцена. Винаги има следваща. Всъщност, колкото и добре да е, колкото и зле да е, винаги има следващо. И всъщност миговете на брилянтност са винаги ефирни. Това изкуство е много ефирно. И в най-добрата си версия е по-добро от скриптирано представление, защото е родено на момента и е впечатляващо със своята лекота. Защото за да бъде истинско и да бъде въздействащо, общуването на нивото на актьорите е много на високо ниво. Много подсъзнателно, много спонтанно, много истинско. Не можеш да си фалшив и спонтанен едновременно. Не можеш да си измислиш предварително на къде отива и спонтанен едновременно. Просто винаги ще се забиеш в колелото на спонтанността на другия и ще разруши това цялата каруца, няма да може да се движи напред. Що каруца, а не Тесла автомобил, не знам защо направих тази препоръка. Колко години назад? 100 години назад? Не знам. Още има каруци и коне по Софийските улици. Има. Нека. Както и разнообразие. Както и остатъци след тях. Не знаеш, 1890 година в Париж са се събрали Общинския съвет и са имали много сериозна дискусия, защото Париж се увеличавал експоненциално геометрична прогресия на населението. И всъщност са сметнали, че от 1890 като се събрали, че 1940 година Париж, половината Париж ще трябва да е конюшни. Къде ще отива цялата тая тор? Къде ще гледат целите тия коне? Откъде ще има храна за конете? Затова трябва да се подготвят повече ниви за фураж, за такова, откъде тая храна ще идва. Та държавата трябва да се замисли, че до 1940 нещата с конете ще са проблем. Това на една конференция превеждах и това беше довода на Руснака, защо не трябва да се притесняваме, че ресурсите ще свършат за горивата на населението. Аз като 2050 ще има друг енергоисточник. Склонен съм да вярвам това. Вика, не подценявайте човешката находчивост. Човек е такова животно, че когато има нещо, което не работи, трябва да се измисли нещо по-добро, обикновено впряга целия си ресурс да го направи. Пример с ваксини сега се дава. Не знаем докъде ще го докараме. Но няма нищо чудно медицината да дръпне страшно много заради този вирус. Цялата. Ако е реален. Не знам. Но това е тема, която няма да засягаме. А медицината реална ли? А дали е реална? Очевидно е реална. Добре. Не знам, може и да не е. Вече винаги е комплексен поглед на тези неща. Реално е просто доколко практиките са морални и доколко има неща, които се потискат заради икономически и политически интереси. Това вече не. Но винаги поглед трябва да е комплексен. Може да бъде повърхностен, както при конспиративните теории.
Дори, между другото, конспиративни теории ми хрумнаха и преди малко, когато говорихме за връзките, които прави мозъка, и се замислих дали не е точно това свойство, което ражда конспиративни теории. Мозъка да прави връзки между различни свързани факти. Може. Основното нещо, което мене ме вълнува е чисто от актьорска гледна точка, що станах актьор, беше, че човек може да вярва на неща. Просто може да вярва на неща. И това е изключителна сила. Нали? Взех да си мисля, не съм религиозен, Исус Христос има неща, които казват, че е правил. Дали е възможно безпрекословната вяра да променя по някакъв начин реалността? Защото ние винаги вярваме до определена граница. Сякаш не може да се отпуснем да повярваме в неща. И това е била мотивацията ти да станеш актьор? Не, мотивацията ми да стана актьор беше, че понеже съм много любопитен, исках много неща да пробвам и някакси една професия ми се виждаше малко, а от друга страна ми харесваше чисто емоционалното, исках да се занимавам с психология и философия. И ми харесваше това, че актьорството е някакси психологическа практика през себе си. Всъщност научаваш за себе си неща, намираш механизми и емоционално ставаш по-гъвкав, за да изразиш различни емоции. Това ми харесваше всъщност, този процес на намиране на истинска емоция и това, че когато я извадиш, когато извадиш истината от себе си емоционален план, ти се свързваш с останалите. Имах едно такова, моят учител Петър Варбанов, театрална студия игра, на 18 сигурно съм бил в едно представление. Той винаги искаше да сме много истински и ни връщаше на една реплика 50 пъти, за да се прозвучи истинно. На моменти беше прекалено изразяване, прекалено напъване, но моментите, в които се отпуснеш и позволиш на себе си да си повярваш в нещо различно, и имах един такъв опит от порядъка на 10-15 секунди на сцената, на едно представление. Просто усетих напълно, че съм истински, че казвам тези неща, че ме вълнуват. Помня още, беше някакво микромонолог, че говорех, казвах, абе, ще отида при нея, ама не се чувствам свеж. Дали съм свеж? И той се сканира, дали е свеж? И казваме, ай, не съм свеж. И всъщност аз, когато го казвах това нещо този път пред публика, усещах как това ми е изключително важно. Как ми е много, много важно да разбера дали съм свеж. Как имам мечта, нали, да отида да видя това момиче, но в същото време се колебая, защото смятам, че нещо не е наред с мен. И това ми беше много важно да си го изкажа на себе си. И докато го казвах, усещах как тези 150 души беше салона някъде. Как са заедно с мене в моето чудене. Аз усещах присъствието им, те не ми влияеха на това, че го мисля, но това усещане за аз се чудя разни неща, които не са мои, но ме вълнуват искрено. И с всяко следващо изречение казвам друго изречение, което знам на Исус от много време, но аз го откривам в същото време. Тоест този микс на тук и сега, в същото време нещо заучено, в същото време емоция, която присъства, в същото време свързване с останалите хора, е толкова, толкова неописуемо метафизично отвъд, че ме кара да мисля, че има неща, които не можем да видим. Просто защото, докосвайки ме това нещо, казвам, аз трябва да го изпитам пак това. И всъщност, когато си казах, ако това го изпитвам по една минута на година, бих бил щастлив. Това беше, нали, наклони везните да каже, ми, май ще занимавам с тази работа, защото аз не съм имал детска мечта и не обичам да ми пляскат. Малко ми е странно това, нали, смисъл. Какво правя? Аз изразявам себе си и търся себе си. Нали? Не обичам тази демонстрация. Но може би и затова се занимавам с импровизация, защото тук се улавя спонтанното. Ти го усещаш, когато се изненадаш на нещо и реагираш на нещо и след това продължиш на база на другия какво ти е дал, е също малко се доближава до това. Но е много силно, когато е, понеже драматургията се занимава с крайни емоции. Така че да усетиш тази крайност на нуждата да изразиш желание, гняв, радост, любов, всички тия чувства и да усетиш, че те, така да се каже, прескачат рампата, стигат до публиката и вие сте заедно в това усещане. Това е силата на театъра и затова според мен театъра не умира. Ще се заразител. Защото киното може да ти причини това, но ти си сам. Или затова има и киносалони. Но в къщи, нали, на телевизора. Но в театъра ти... Марис Куркински в едно интервю казваше. Има нещо особено, че публиката ти дава доверие. Час и нещо ще седа и ще гледам.
това е. Той човек отива с отношение, че ще е отворен към това, което му предлагат и понеже той е, когато той е искрено и емоционално, това е качественият театър. Ли Страсбърг казва, че като е гледал Станиславски в щатите 30-те години, мисля, че на 20 век, казва, то беше като емоционална вана. Толкова искрени емоции на сцената, че ти че прелива в тебе и ти се чувстваш по този начин. Един любим, сега в момента му чета биографията, той е импровизатор, който става велик режисьор, Майк Никълс. Той казва, гледах Трамвай желание на Елия Казан с Марлон Брандо и Вивиан Ли на театрална сцена Бродуей. И каза, до ден днешен, и аз за това се занимавам, вика, с режисура, до ден днешен това беше единственото нещо, което съм гледал, което е 100% реално и 100% поетично. Тоест едновременно поезия и реално, защото поезията е, нали, емоционално изразяване отвъд реалното. Често е, нали, много хора не могат да се асоциират с нея. Но как можеш да направиш нещо, което е възвишено, емоционално, поетично и да го заземиш в човешкото 3D, нали, което е театър, кино и така нататък. Това е всъщност за мен е стойността на сценичните изкуства, на кино, на театър. Емоционалният душ, който се взимат хората, когато е истинско. И в същото време, като всяко нещо, когато е лошо, по-добре да си стоиш вкъщи. Мистер Лък. Идеята, че когато се потопиш в дадена реалност на 100% и ти самия повярваш, и дори не толкова повярваш, колкото ти просто ти я преживяваш вътрешно, че е заразително и че влияе на хората и че ги повлича след теб. За мен е изключително впечатляваща и има много, много потенциални приложения, които така или иначе вече се използват в света, но никога няма да ми е скучно да изследвам тази тема. И напомни ми, между другото, с нощи, когато се подготвих, гледах твоята TED лекция от 2012 година и там точно с тази идея завърши, че как го беше формулирал? Ами, вярата може да бъде заразителна, всъщност, че когато вярваме в това, което правим, ще дойдат хората около нас или ще придвижим нещата напред. Ще дойдат хората, които трябва да дойдат, ще се случат нещата, които трябва да се случат. Не знам. Вярата в идеята ще я движи. Интересно ми е, защото в един момент мога да вярвам в една идея, дали пък с течение на времето няма да разбера, че бъркам. Може би, но това ще ме е придвижило на някъде. И ще намеря на къде да се насоча оттам нататък. Нали? Но аз наистина вярвам, че пък ако вярваш наистина и действаш, то това е мотиватор огромен. Ти ще действаш повече, ще действаш по-качествено, ще постигаш неща, ще бъркаш и се продължиш. Факт е, че когато човек не вижда възможност, често се чувства потиснат, депресиран, няма надежда, обаче когато вече се появи някакъв вариант и се активира, става ентусиазиран веднага група след. Но ето това е истинската вяра, сравнена с тази, която е временна по някакъв повод. Ако имаш дълбоко вътрешно убеждение, че желаеш нещо и искаш да постигнеш нещо, ти ще го преследваш заради нещото, заради процеса. И тогава няма да бъдеш обезсърчен. Някои неща ще се случват, да, но ти ще, вярвайки, ще продължиш. Докато ако вярваш в нещо, защото искаш да, примерно, да имаш пари, тогава не вярваш в нещото, ти имаш желание, което е свързано с това вярване. Тоест косвено, да. Да, косвено. И всъщност ти ще бъдеш обезсърчен, защото не получаваш резултата, който искаш. Тоест, вярата ти в нещо те прави, как да кажа, те прави посветен на процеса, по правенето му. И освен това си независим от обстоятелствата, от външния свят. Да, и тогава получаваш притегателна сила по някакъв начин. Има едно такова нещо в индийската, ако не се лъжа, митология, че тези, които вярват са слънца, а тези, които са последователи, са планети. Един вид. Че ако някой ти е гуру, ти по някакъв начин ще си в орбитата му. А ако вярваш в нещо, ще станеш тип гуру. Да, напълно разбирам и не знам сега тази тема колко е релевантна, но мога накратко да споделя, че съм провеждал експерименти, аз лично и мои приятели, за това как
нещата, които задържаме стабилно в съзнанието си, се проявяват навън и винаги е работило. Mm-hmm. Това, което широко е разпространено като закон на привличането, сега повечето е маркетинг, разбира се, но действително има такова свойство на реалността, тя да се напасва според нашите очаквания, това, в което сме убедени. И между другото, смятам, че същия процес важи и при импровизационния театър, просто на smaller scale. Тоест, ти имаш намерението, сега искам да стане едно красиво, интересно шоу. Нямам никаква идея как, обаче се пускам. Mm-hmm. Сега едно е да оговорим, друго е да го направим. В моят случай да ми е малко по-предизвикателно, ти си майстор с това, но винаги процес е един и същ, независимо от това колко наслагване имаме. И пак това е, ето пак, импров и метафизика. Mm-hmm. Не, то е много, много е близко импровизирането до много житейски моменти, които са на ръба на, да, на някакъв вид метафизичното. Тоест, говориш си за тях и звучат абстрактни, но могат да бъдат много ежедневни просто. Такива динамики, които съществуват, но за които не си говорим особено често. В смисъл, как си общуват хората, да, как емоционално си предават неща, как думите говорят едно, а пък поведението друго. В смисъл, за мен е то импрото учи на емпатия и на и на работа в екип, и на емпатия, и на творческа насоченост, и на колективно придвижване в дадена посока. Например, като говорим за формати, най-базовия Харолд се нарича, много странно име, но той се състои в една дума, която публиката дава, това е отправната точка. След това актьорите правят нещо, най-общо казано, правят нещо, което тази дума се превръща в тема. Примерно, ако е картоф, може би тази вечер така се случва откриването, каквото и да е то, той има различни варианти, че става въпрос за горещ картоф или щекотлива тема. Не? И тогава сцените, които се правят, са по някакъв начин в тази посока. Може и да са посока копаене на картофи, също не е. Но всъщност стават три сцени, които са родени от тази тема, която се ражда на откриването. И след това тези три сцени, които са по двама души, виждаме как се развиват в бъдещето един вид. Но може би трудно е за обяснение, защото те са три, най-малкото имат три отправни точки, но след това как ще се развият има страшно много варианти. Може да не са история, може да е просто темите да се изразят по определен начин. Така че възможност и бол. Но важно е, че почваме от една отправна точка, намираме тема и след това намираме конкретика на тази тема. Това е интересно как, когато публиката даде тази дума, например, картоф, това е, ако погледнем пак от другата страна, някакво друго ментално каквото там ниво, умствено ниво да речем, това е една идея, която пуска корени и може да се прояви по различни начини. Може да бъде метафорично, като някакъв дълбок смисъл, може да е буквално като купаем картофи, може да е като някакъв вид, да се появи като предмет. Буквално вземаш картоф в ръцете си. Но тя и там и влияе на малко ли много влияе на потока. Да, но идеята е всъщност, че хората като направят нещо групово заедно, те са свързани и следвайки тази тема ще стигнат до различни идеи как да я проявят. Може и да не стигнат до едно и също мнение за темата, но ще направят три конкретни сцени, в които ще има от това дърво с идеите, което е откриването, ще почне да взимат плодове за всяка сцена. И всъщност това са три отправни точки, които след това могат да продължат по безброй начини. И затова е изключително интересно, защото ти не можеш да продадеш или да преподадеш тази структура и да стане, о, това е структурата, идеално. Ти трябва да научиш хората да се следят и да откриват нещата по различен начин всеки път. И е изненадващо всъщност, когато преподавам тези неща и хората ги пробват, те искат един успешен начин, за да почнат да го репликират. И всъщност номер е, че всяко нещо може да бъде изиграно по безброй начини. И всеки един от тях е верен. И тогава остава този процес обожавам. Това е второто ниво, което преподаваме. Става една паника, ама добре де, какво следва? И всъщност, когато откриеш, че всичко, което решиш, че следва е вярно, тогава добре де, има един първо една паника и никой не иска да продължи. После почва да се опипва почвата. Това е правилно, аз ще го направим пак. Да, ама следващия път не е адекватно, нали? И когато в един момент мине време и хората усетят възможностите си, тогава е прекрасно за гледане. Защото изведнъж има едни свободни хора и всеки добавя нещо и когато е добавено, то наистина е вярно за всички. Всички го подкрепят безпрекословно. Това е едно мощно
да на чуждата идея и виждаш как хората откриват нещо заедно и преминават през един път заедно. И след това този път им се име, как да кажа, като маркер, че ето днес за това може би става въпрос. И след това всички сцени, когато се правят и всяко последващо решение е в определена, може да бъде в определена посока. И тогава представленията стават прекрасни, защото изследват дадена тема от различни ъгли и след това тези теми се свързват, както говорихме по-рано, и мозъкът ги свързва. Но усещането, когато гледаш аз в щатите на 2016 година на Advanced Intensive, напреднала група такава, 12 души бяхме, 14 бяхме, две групи по 7. И една група от 7 човека направи едни 15 минути, които аз ще помня цял живот. Значи ако това, което ти казах по-рано, нали, за гледането, за участието, нали, това, аз видях какво е имал предвид всъщност този Дейл Клоуз, когато е правил 60-70 години и той говори за точно това, за това, че тази структура не е структура, ами е ефирно предаване на емоция. Тоест те направиха нещо за тези 7 минути, в които напълно си личеше в началото, че никой, познавайки хората, никой правеха много смели ходове, правеха много смели неща, които нямаха... личеше си всъщност от моя гледна точка, че те нямаха идея на къде отива това. Те го правеха, защото усещаха в този момент, че има нужда това да се направи. Толкова беше ефирно цялото нещо, толкова неописуемо, то театър по принцип не може да се опише. Но за тези 7 минути те в един момент после... 7 минути или как? Не, всъщност бяха 7 души, 15 минути. За тези 15 минути те започнаха в един момент да намират всяко от тези неща, които са направили в началото, да му намират смисъл и да ги комбинират тези смисли един с друг. И накрая на тези 15 минути толкова беше ефирно, че аз история не разбрах история, кой къде отишъл, какво направил. Но за мене беше буквално наистина един емоционален душ. Тези хора даваха, комбинираха и беше накрая, аз си оправдах страшно много от това, което видях. Допълних от себе си за това, което видях и го направих мое. Тоест беше изключително гъвкаво, красиво, изразително, емоционално, истинско, защото те наистина си вярваха в тези неща, които правят, макар да не знаеха на къде отиват, след това намериха къде отиват за себе си. И аз добавих себе си в цялото нещо. Аз бях зрителя, който каза, да, това значи това за мен и ми въздейства най-малкото. Аз си отговорих на този въпрос, защото ми въздейства. А това е най-странното, че на база на целия си опит не знам защо ми въздейства. Просто не знам. И единственият отговор, който е близко до някакъв вид оправдание, е, че те искрено вярваха и следваха откритията си. Просто те създаваха процеса. И аз бях свидетел на този процес и аз го завърших даже. Вероятно за тях имало изненади, като ето какво е било това. Да, но нито едно от тези неща, понеже бяха много, то си беше напреднала група, нито едно от тези неща не личаха. Те личаха смелостта, личеше си комбинативността. И когато е направено добре едно импровизационно шоу, не можеш да разбереш къде е импровизирано, защото няма усещането на професионални, на тези, които, нали, имат повече опит, не професионалисти, защото професионалисти е сложна дума, нали, за това, но когато има опитни импровизатори, те не си личи кога те възприемат искрено грешките за прогрес, следователно за тях не са грешки, следователно ти, като ги гледаш, не можеш да видиш, че те са в безтъгловност някаква или не знаят на къде отиват. Те просто изразяват следващото нещо. И те са особено отворени един към друг и към това, което се случва тук и сега. И по този начин ти не можеш да видиш, че те са го открили. Ти виждаш как те се забавляват. Няма го това, нали, опа, какво стана, опа, Боже Господи, нали? Има го, я това, я колко готи, я виж тук, нали? Има ни прекрасни открития и емоционалност и освободеност, нали? Което е трудно и говориме пак, нали, връщаме пълен кръг, когато в училище си казвали, ей, че, нали, това е вярното. Нали, ти казваш, направи поза и другия, ама каква? Никаквато идея, ама окей, добре, ще почакам малко да видя двамата има какво правят. За да съм прав, нали? Този процес на излизане от тези граници, често съм разглеждал като, нали, който е играл компютърни игри, като минаване от съзнание на NPC, non-player character, към съзнателен играч. Защото се освобождаваш от тия алгоритми, от тия зададени схеми, от
от нуждата да бъдеш воден и да ти се даде команда. Да, общо взето това е интересен начин да, да го гледаш, не съм го мислил. Прав си, то NPC-тата са, са създадени, всъщност, за да, за да се правят, че се общуват с тебе. Да. Програми. Докато ти си, аз имам свобода тук в този фиксиран свят. И ти можеш да ги щупиш, можеш. Е, може да им разбазикаш кода накрая, ако искаш, ако можеш. Това е един от принципите, между другото, в една моя любима книга на, на разчупване на шаблона. Ако има много добри такива примери, дори в импровизационния театър, не, като съм чел в интернет, напада го... Върви си човека по улицата, напада го агресивен пиян мъж и той му казва ми, да, да, в Испания стената е около 3 метра, обаче вкъщи нямаме такава, имаме една ограда. И он я просто блокира. Mm-hmm. Не знае какво се случва, при което сяда и се разплаква. Тоест той му чупи задания ни алгоритъм, че ние сега ще се бием тук. Mm-hmm. Просто изненада. Абсолютно неадекватна реакция. Други такива истории, които съм чувал е, заобикалят група хулигани, заобикалят момче и то просто тръгва към единия, който му се изпречва, тък, с напълно безпристрастна физиономия казва, майка ми почина. И минава покрай тях и си заминава. И просто тотално импровизирана реплика, която ги хваща неподготвени. Интересно, не знам. Не знам. Много е ситуативно цялото това нещо. Къде ще се случи, как. Аз имам такова изживяване едно. Карах по една улица, която е еднопосочна. Имаше лек завой. И си карам колата и в един момент срещу движението, то понеже беше лек завой, не видях 100%, една кола. И аз се шашнах и ударих леко бордюр така с гумата. Спрях. Човека караше бавно, така че той спря. И аз бях абсолютно бесен. Как така в еднопосочно ще ми идва срещу мене. Изключително бесен. И излязах ама направо с... Страшно бях ядосен. С така отворени ръце. Айде, какво правиш, бе? Излезе един човек на видима възраст 50 години, който слезе от колата, отвори ръце и беше и каза спокойно, мисъл, всичко е наред. Даже не каза спокойно, защото спокойно щеше да ме ядоса повече, знам. А всичко е наред. Извинявай. Просто тук съм от този гараж и премествам в този гараж. Нищо не е станало. Виж, нали, ето, съжалявам, не трябваше. Ама беше леко усмихнат, добронамерен, с отворени ръце. Аз усетих как цялата тая агресия изчезва на някъде. Не мога да я задържа, защото той е просто толкова отворен и добронамерен. И усетих как ми изтича агресията, как минах през някакво объркване. След това стана, да бе, нали, нищо не е станало на колата, няма проблем, добре, човека си е добре, окей, не е някакъв нали, нещастник, дето го прави нарочно и нали, луд. И накрая стигнах до осъзнаване, че аз такива неща преподавам. Нали, така, смяна на поведението и така нататък, емоционално тип въздействие. Разбрах какво се е случило с мене и му казах Евала. Цялото нещо беше през това, нали, виж, гледай, всичко е наред. Не знам, после аз бях браво. Завърнах в колата и си викам, да бе, е така изглежда да си от другата страна. Нали? Да, точно от обратната страна. Да, и това беше невероятно. Не знам дали той беше трениран или нещо. Той те победил с освобождението си обаче. Неговото е било по-силно от твоето състояние. Да, защото може би, защото нямаше инцидент или нещо такова. И крайна сметка. Но, или това, че нали, много хора се защитават в такива позиции. Mm. И усещането, нали, грешното усещане, че е слабост да признаеш вина, защото се поставяш по-нелепа позиция. Но това не е вярно. Това също го има. Курсовете минаваме и през това. Можеш да си извиниш и да не си да продължиш да изглеждаш уверен. Увереността на човек не е свързана с знание, с признаване дали си прав или не. Да, това беше, човека съжаляваше и беше добронамерен. Това беше силата му всъщност. И че нищо не се е случило. Да. Нещо, на което ме е любопитно да се върна, което вече споменахме, беше, че когато сме деца, много естествено се случват нещата. Ако човек наблюдава как си играят децата, те не още нямат... Преди училище, още детската... По-малките, да. Още нямат такива задръжки, такива граници. При тях много естествено се случват нещата. И това, което ми направи впечатление, че след като тръгнах на импров, ми беше много по-лесно да
да си общувам с деца. Не случва ми се, например, имам приятели, които са бащи. Ако преди съм блокирал, сега можех да вляза в реалността на децата и да кажа, ей, да, това там наистина е фея и да почнем да развием някаква реалност. Едното нещо, което страшно ми е помогнало, е било точно импровизационния процес. Другото нещо, между другото, е психоделичните вещества. Защото те смъкват границите отново и отварят ума ти за много повече възможности. А, аз не бих препоръчал. Не. Тук аз съм ти на гост. Ти кажи. Ще видите в надписите отдолу, откъде може да вземе. Но шегата на страна, действително състоянието, измененото състояние на съзнание, много често ми е напомнило на това, което съм имал по време на импровизация. И обратното. Аз се радвам, защото тогава не е нужно да го ползваш. Да. Аз съм на този принцип, всъщност. Ако, понеже играх като много малък, играх един монолог, с него ме приеха в надпис, всъщност, за напушен войник беше. Напушен войник във Виетнам, почва да му се разбиват представи някакви, пише писмо до майка си, това беше монолога. И ходех с един приятел, Бог да го прости, той много пушеше трева. И това ми е най-големия комплимент всъщност. Докато ме гледаше на преди кандидат студентските изпити, репетирах с моят преподавател и той каже, аз мисля, ти играеш на пушен по-добре от напушен. Аз ходих с него там, с тайфата в Люлин и не съм пушил никога. Но просто гледах, викам, мога ли да го възпроизведа това емоционално. И това беше част от, нали, причините да се занимавам. Това много ми бяха интересни такива неща. И когато го направих и той ми каза, ти това е страхотно, просто много готино. Наистина вярвам, че си такъв. И аз викам, еми добре, какво да пушим? Викам, що можем да си предизвикаме такива усещания? Това е малко като пряк път, обаче като отидеш на прякия път, нямаш връзка с този, нямаш го пътя, имаш само дестинацията си пристигнал. Да бъде... Разликата между това да отидеш пеш в гората или да отидеш от единия край на гората до другия край на гората. с кола да обиколиш или да минеш с кола отпред. Пътя е, когато ходиш пеш, всяка крачка стигаш до някъде. Когато летиш до някъде, ти летиш някъде и после почваш да ходиш пеш да разследваш. Обаче си се телепортирал и нямаш усещане за пространство. Препоръчвам, между другото, с кола. 2009-та направих една обиколка до Виена и обратно. Жестоко е. В смисъл да минеш дълго разстояние с кола е едно от най-хубавите неща. Живописно е. Роуд трип. Живописно е, защото сменяш много различни пейзажи. Винаги можеш да спреш. Mm-hmm. Или да завиеш. Аз минах там едни километри. Да, наистина. И можеш да завиеш навсякъде. Да. И това ме привлича тъп. Особено ако имаш време и гориво. И пари. И пари. Може би с по-малко пари става. Имам автостопаджи и приятели, дето до Финландия бяха стигнали. Но да, без пари сигурно може. Но време и приятели. Но... Може и без приятели. Абе, изобщо... Всичко може. Може сам. Всичко е правилно. Коста направил Усветско с мотор. Да. Какво? Сам. Значи може и сам. Без пари явно не можеш, защото няма да имаш гориво, ако си с мотор. Без пари на автостоп. Значи трябва да направим една табличка. Имаш ли пари? Сам ли си? С мотор ли си? Да, не. Ще се тира. И накрая има едно квадратче спукана ти работата. Едно квадратче браво. Макар че някак си сякаш парите се появяват в процеса. Той има... Аз съм му чувал историята. С него не споменахме за това, когато снимахме видео, но той на няколко пъти остава без пари и някой приятел му се обажда. Ей, тук имаме една работа за теб, искаш ли да... Е, да. Но той също така, Коста, всъщност линк ще видите някъде тука, към видеото с Коста. Но той май три пъти повече от планираното време му отнело, понеже... Нещо такова, да. Което е много хубаво, ако разполагаш това време, е чудесно. Аз просто съм изключително впечатлен от неговата история. Трябва да се чува по-често, защото е изключително вдъхновяващ като цяло. Че снимаме пак видео с него. Имаме една идея да снимаме как той рисува. Аз свиря на китара и малкото ASMR. ASMR, знаеш ли? Не. Това е... По принцип едно усещане, когато някой ти говори или пък си играе с косата ти с гърба ти, едно такова приятно изтръпване, където не искаш човека да спира. Много успокояващо. И има такова течение в YouTube, където хора си играят с предмети или пък шепнат на микрофона и често има успокояващо въздействие. Някой сомни, например, така по-лесно заспива. Mm-hmm. Не при всички работи, но е много известно течение. Ако
някой просто си рисува или пък някой просто си свири тихо на китара, това предизвиква подобно усещане. Аз сега съм в принудителна такава фаза, Baby White Noise. Се пуска, има 10 часа видео, много е гледано. 10 часа видео на Baby White Noise. Пшш, нали? Това е ми 500 милиона гледания. Целта е, че бебетата се успокояват от шум, защото това е, между другото, открито е скоро, ако не се лъжа. Изненадан бях. Шума, бебето, когато преди да се роди в утробата на майка си, чува шумове. И те са като пръщене на телевизор, стар телевизор с кинескопна и тия снежинките. И този шум е примесен с сърдечен ритъм и с някакви далечни шумове, че някой си приказва, защото нали, отвънка какво се случва. Но главното е такъв суров шум. И е пълно в YouTube с видеа, които са по десетки часове с този шум, защото когато бебето е примерно до 3 месеца най-вече, но моето продължава това да го прави на година и месец, като пуснеш този шум, то се унася и заспива. Или примерно до 3 месеца то реве силно, ти пускаш този шум, то млъква. И се просто решава, че транс. Да, става някаква хипноза такава на база на този шум и е невероятно как работи. Та, мисля, че е в тази посока, в която ти казваш. Аз сега се зачудих дали е възможно да има общо с това и да е някакъв такъв рефлекс, защото пак и децата, бебетата заспиват на сушуари, на бормашини, на прокат мукачки, такива неща. Имах една позната сушуар, слагаше да детето си да заспи. Аз ще го ползвам това един ден и аз ще ми влезе в употреба. Не каза малките деца, връзката с малките деца. Да, аз сега виждам, че кога се научава да казва не, кога се научава да имитира говор, сега на този етап на година и месец, тя имитира говор, като ти кажеш та-па-та-та-та, така та-та-та-па-па-та-та-та. Но има точки, това е много готвим, че има точки, тя си слага точки, защото явно фаща вече, че изреченията имат тон и точки, тя е та-па-па-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. И другото е, че понеже правим упражнение с джибриш, измислен език, бръщолевене, аз просто се вкарвам във филма, че започвам да я отговарям, сякаш съм чул нещо конкретно. Представям си конкретно какво е, съм чул и отговарям и си водим някакъв странен диалог. Да. И другото е нетата. Нали? В момента, в който вече може да се движи и може да пипне контакт, първото не, което и казахме, беше на контакт. Не. И тя не знае за какво става въпрос. И първото възприемане на нето е не, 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 не. И кажеш не. Yes, и тя е не, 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 не. Понеже е лесно за изказване и така се забавлява да го повтаря. И в един момент разбира, че не трябва да прави нещо. И просто отиваше до контакта и прави така. Не. И е страшно смешно. И доколкото разбирам, много деца правят така. И да, че дори нето се възприема положително първоначално. И според мен въпросът е кога прекаляваме. Не е нужно, нали, може да не пипа контакта, може да изследва света по някакъв начин, не трябва да пресича, но за кои неща казваме не, за които са просто нас ни улесняват като родители, а децата ги ограничават. В смисъл, това е за мен разковничето. В кой етап от живота сега, когато моята дъщеря расте, казвам не, защото ми е лесно на мене, а не защото е полезно за нея. Да се разграничат тези неща. И ако мога да помечтая малко, мечтая си училищата да са места, където децата се обучават да комуникират едно с друго, да се чуват, да чуват по-възрастните, да слушат общо взето, да изразяват мнението си и позицията си, да селектират информация, която им е дадена. Да знаят как да пресяват информацията и как да мислят критично и как да в общуването да спорят, да си помагат, да изразяват себе си. За мен е това е училището вече, а не назубрене на определен материал. Може би трябва да се научават някои неща, но за мен са много базови. Повече фокуса е върху как общуваме, защото всяко нещо, което научим, не е нужно да го назубряме. Нужно е да знаем къде може да го намерим вече, то го има, всичко го има навсякъде. Така че да. Не знам какво е това образование, но ме радва, че има вече много
много се говори за това и много стъпки има в подобна посока. В детски градини, доколкото разбирам, и по-нататък в образованието да се обучават децата повече през преживяване и общуване. Примерно мъдростта на древните философи. Колко много познания са извлекли от простички наблюдения. И има принципи, които са известни или не, които не са ни... Да речем, че принципи, които са известни, които не са ни ясни още, че могат да се прилагат на повече места, отколкото сме си мислили. Тоест има динамики, които са изследвани, че съществуват, но не са прилагани в други сфери. И си мисля, че образователната система може да ползва много повече ресурс, отколкото ползва в момента. В смисъл, идеята за наливането на познание вече е демодек, така да се каже. Наливането на познание в празните глави на учениците. По-скоро има други принципи, които могат да се вкарат в образованието. Това е начинът, по който си го представя, може би трябва да се приложи като практика в някакви авангардни училища. Си представяме едно авангардно дете в авангардно училище с авангардния му учител. Които после да наберат инерция и да публикат в себе си всички останали. Защото това е абсурд да се приложи в едно обикновено училище. Не, то е процес всъщност. Процес е, че нещата се променят в движение. Те ще се променят от следващите поколения. Тъй като както си образован, така образоваш. Но в един момент, ако се образоваш повече с времето, може да го приложиш, но няма да стане за едно поколение и тези крайни промени също са трудни. Да, но постепенно аз за това, да ти кажа, за това най-ми харесва работата ми. Защото съм на ръба на... От една страна е комедийно изкуство, в което можеш... И комедийно изкуство, не е само. Но импровизирането, сценичната му версия, създава комедия лесно и е приятно. Така че от една страна мога да се забавлявам, забавлявайки други хора. От друга страна, нещата, през които минавам, докато се забавлявам, научавам други неща, които споделяйки помагам на хората да са по-добра версия на себе си. Това обожавам на работата, че импрокурсовете са точно връщане към тези основи на взаимоотношенията ни, чисто човешките ни взаимоотношения. Как да сме по-емпатични, как да сме по-добро намерени, как да направим нещата да работят, а не да намираме поводи да не работят. И си мисля, че това ни е необходимо на обществото. И това ме радва от TEDx-а, като говорихме 2012. Тогава за пръв път усетих в една зала 600 души, които са млади, надъхани и имат желание за промяна. И вече толкова години просто се увеличава капацитета на тези хора. Те стават с повече възможности, повече се чува тяхното мнение и рано или късно тези хора, които са по-отворени към промени. За мен тези видеа са, те имат такъв естествен филтър, защото много хора не биха инвестирали толкова време и внимание, те и не могат да го направят. Щастници. Да, малко формат подкаст. Да, добре. Да, така. Защото често са ми давали съвет. Абе, прави по 4-5 минути видеата си. Давай, ама аз... То зависи какво целиш. Това ми е интрото целиш... само. Да, аз само... Аз също, аз така, примерно за блоговете сега. Блога е нещо средно между, нали, нещо по-дълбоко и по... Трябва да е кратко. Ама викам, аз имам други цели, не ми е целта да... Защо трябва да е кратко? Защото трябва повече хора да го гледат. А ти искаш ли повече хора да го гледат? Ами... Или искаш хора, които смятат, че има стойност да го гледат? Да, нишово нещо. Ами, да, ако е нишово, е така. Но аз за това мисля да направя и кратки видеа, защото от една страна, ако повече хора чуят за него и се поинтересуват от кратко видео, може би те ще отидат след това да видят нещо по-задълбочено. Малко като фония. Да, абсолютно. Селс не, така е. Да. То селс ли е това? Селс панел, да. Хващаш вниманието. Не звучи добре селс. Не, просто като асоциация, не че винаги може да го преформулираш. Грабваш първо вниманието с нещо, как се казва, зрелищно. Човек му става интересно, почва да инвестира и докато се усети и е вътре. Добре, и какво бихме направили за това видео, което да е кратко, че да придобие интерес? Може да изпсуваме някакво. То това вече е правено. Така ли? Да. Всички тия неща по-крайните са правени. И най-шво ми хрумна една много метафизична история.
говорих си с приятел по телефона, с когото по принцип си говорим на такива теми, и в един момент той започва разговор от начало. И аз съм, ей, това е като в импровизационния театър, сега всичко като игра, mm-hmm. ще го повторим от начало. Успяхме, при което той започва пак. И аз си мълча, нали? Това е много интересно. Сега ще го направим пак. Започва четвърти път и аз почвам да му давам на предложение. Искаш този път по-бавно или пък наобратно или еди какво си. Ма няма, той се продължава. И в един момент аз осъзнавам, че аз слушам запис, mm-hmm. който се върти. Не знам как се случва това, но явно се записват разговорите и по някакъв начин аз после му се обадих. Той каза, че за него не е имал нищо такова. Той си е затворил след първия път. Изобщо нищо не е повтарял. А аз съм разговарял с запис на негова глас. Трябва да провериш този човек с какво се занимава. Защо чуваш? Може би някой тебе да ти с какво се занимаваш? Ами, може би аз, защото ме се чули с майка ми, така че. Да. Да. Това е доста конспиративно, трябва да ти кажа. Не знам, беше изключително интересно. И най-впечатляващото беше, че седмица по-късно попаднах на видео, в което обяснявах точно това как се случва. Руско видео с разказ за такъв случай. На мен за пръв път не се случваше в живота изобщо. А как се случва това? Не знам. Не, те не обясняват как се случва, разказват такава история. Ага. Но не знам какъв е механизмът. Човек е бил също като тебе на гъби. на същите гъби. Да. Не, всъщност да. А то знаеш, че аз не съм тук в момента. В смисъл? Не съм тук. Аз те халюцинирам. Да. Да. Това е поведение. Представяш си, изведнъж се осъзнавам. Въздействието свършва и съм фак. Ама пък. Какво прави в Старосел? Не, камерата тук ли? Ако камерата тук е. Ти си Старосел някакъв. Могила. Мисля, че. Извън тракийския фош. Дозата беше твърде висока. Има такова упражнение в импровизацията. Едно от нещата за импровизирането е, че трябва да слушаш за леко да си. Той Дейл Клоуз го казва. Той, който е на съвременната импровизация, голям гуру се води, малкото учител. Както и да е, той казва, на сцената винаги трябва да си малко параноичен. Нищо, което другия ти казва, не е 100% само това, което казва. И на нашата стена тук на импрото има Listen like a thief, слушай като крадец. Защото всяко нещо, което е казано, има допълнително стойност. И по този начин, малко параноично е, но трябва някой, като ти каже добър ден, да схванеш какво всъщност има предвид. Или каквото и да казва, ти решаваш какво има предвид, но никога не е 100% само това, което казва. И това те учи да гледаш, да си малко по-наблюдателен. Намерението, т.е. какъв е подтекст. Да, някакъв подтекст. Има едно упражнение, което съм го нарекал параноя, което е един казва на другия нещо простичко. Забравя. Той до ден днешен на един курсист Ангел му казват бежовия шнорхел. Защото думата му беше, аз му казах бежов шнорхел. Всъщност трябва да. Това нещо трябва да значи за теб. И всъщност трябва да почнеш да говориш, за да махнеш вътрешния критик, трябва да говориш бързо. Какво? Значи, какво ми казваш? Първо има една пауза, какво ми казваш с този бял шнорхел? Ти ми казваш, че съм некадърник, така ли? Скептично. В смисъл, некадърник ми кажеш. Ми кажеш, че нали, някакси съм прост, няма нищо в мен, е бял. Не е бежов, някакво не е бяло, не е черно, нещо бежо. Не искаш да кажеш, че защо шнорхел, защото съм под всички, под водата съм и не разбирам какво става в този свят. Нали? Някакси съм неориентиран. В смисъл, трябва да намериш и всъщност колкото повече говориш, идеята е, че толкова повече това ти носи емоция всъщност. В случай е негативна, то е такова упражнение, но е доста катарзисно. Защото накрая бълваш, нали, за ужасния свят. Не знам какво си, колко си. Инерция. Тоест ти трябва да се само закопаваш с всяко нещо, което казваш, да влизаш все повече и повече отношение на базата на нещо много простичко казано. Всъщност става от мухата слон. Но чувството не е ли точно на придобиване на инерция, защото в началото почваш от нещо малко, обаче после сякаш ще се изливат асоциациите. Да. И понеже целта е, упражнението е да говориш бързо, идеята е, нали, че ти откриваш, докато говориш неща, не се критикуваш, о боже, добре ли го правя, нали? И всъщност в един момент става толкова нагнетено, че само изразяваш, а не знаеш откъде е дошло дори. Става естествено. Но да, този. Имаме много. Много сме по-богати, отколкото изглеждаме, чисто емоционално присъствие. Много хора, докато импровизираш, да откриваш неща. И като откриваш неща, ти
най-хубавото е да се отпуснеш на естествените си реакции. И откриваш реакции, които не си подозирал, че имаш, просто защото си свободен да ги изразяваш. В един момент, след определено количество тренинг. Нали, това, това е което правим, освобождаваме хората да бъдат по-спонтанни. Да. Което много хора ми казват, че работи за свалки. Да, бих могъл да потвърдя, че е така. Така ли? Ставай. Да. Еми аз съм, отдавна не съм в тази сфера. Не ми си говорил много на тази тема, но действително... А, е, сега пък! Трябва да откриваме... Трябва да почнем още половин час да си говорим за това. Значи искам специално тема, импрото и свалки. Не, бих могъл да кажа доста неща, тъй като това е тема, която съм изследвал дълго време и съм инвестирал изключително много внимание и време в това. И пари с свалки? Пари не. Пари не съм инвестирал. Добре, окей. Okay. Слава Богу. Но тези принципи, които споменахме, те са приложими и там, тъй като в главата на повечето мъже, поне в началото, винаги трябва да има някакъв алгоритъм. Тоест, аз сега ще отида, ще кажа това, оттам идват тия pick-up lines. Mm-hmm. Тоест, един човек или си няма никаква представа какво да направи и пълтече там нещо или нервен гледа надолу, или пък следва някакъв заучен шаблон. И много, между другото, цялата индустрия на свалките, pick-up artist, че се нарича, тя лежи точно върху тази философия, че ние сега ще дадем тук един продукт, ти ще ги заучиш тия неща и ще отидеш, те ще работят. Mm-hmm. И ще спечелиш всяка жена и никой жена няма да отхвърли. Което е пълен абсурд. Но има течения, които, нали, философски течения или обучения, които лежат на малко по-различни принципи. Тоест, именно те не лежат на техники толкова, колкото лежат на принципи. И тези принципи много съвпадат с тези на импровизационния театър. И когато имаш контакт с даден човек, особено ако е непознат, трябва да можеш да се свържеш с него. Тоест, няма да говориш на някаква скучна тема, стандартна. Повече не можеш никога да следваш сценарий, защото другия човек само ти каже нещо по-различно и ти чупи целият план. Трябва да можеш да бъдеш спонтанен, да следваш потока на разговора и да се фокусираш в това какво искаш да откриеш за други. Тоест имаш ясно намерение, аз съм тук, искам да разбера кой си, да представя себе си. Тоест имаш го това на аз, ти и ние, имаш го елемента на къде сме, какво правим, кои сме ние, имаш емоционалния елемент. Какво е важно за човека, какво е ключово за него, какво го интересува, какво му е любопитно. Имаш го елемента на като се обърка нещо, защото аз лично съм имал случай, най-пресния, който си спомняме, харесвам си една червена коска, заговаряме, тя е с приятелката, нали? И в същия момент идва един дядо между нас застава да продава вестници. Нали? Никакъв шаблон не може да помогне с такава ситуация. Това е баща и също. Това също ми се е случило няколко пъти. Но там просто трябва да се напаснеш. Не, благодаря, не искам вестници. И казвам здравейте. Той си мисли, че не говори. И той казва, не чете. Не чете, значи не е добър за теб. Сигурно аз ще съм този, като порасне рай. Аз съм човека, който продава вестници. Да, случило се и бащи да казвам. Случило се обратното, бащи да се впечатлява. Това е Боже, всеки му. Повече с майката. Да каза, че това е едното, какво беше, pick-up artistry, е продажбите на свалячески техники. PUA, а след това каза, че има други има философия и течения. Как е философското название на това? Какво е философията на свалката, как ще бъде, как ще се казва? Каква е философска наука, има друга? Кажи ми една философска наука. Няма термин, няма дума за това. Дай да измислим. Но може да. Обикновено се гледа... Проблема е, че когато наречеш нещо, в началото това се наричаше seduction, но когато го наречеш такова име, веднага се хваща от маркетьорите и то пак се превръща. Добре, да има науката на свалките, как? В смисъл, не науката ми, философията. Seduction science или seduction philosophy. Може да се има някакво българско име да му сложим. А, на български. Да го заземим. Свалагасия. Ама, да е комично или да... Няма представя. Това просто, като те чух и реших, че ще е смешно, както и науката. Дейтинг. Дейтинг коуч, между другото. Това е кой е...
това е на български как е? Сваляч, треньор по свалячор. Не знам. Свалячор. Сваляр. Сваляр. Знаех си един сваляр да ме учи. Свалячч. С времето между другото, тази, Свалпро. В началото не го възприемах като нещо отделно. В смисъл сега това е една отделна област, която аз ще се науча да, да общувам с жени. Така, така. С времето се слива с общуването с когото и да било. Не е по-различно. И да, то е, то е това всъщност. Ако ти си версията на себе си, ще срещнеш човека, който е версия на... Неговата версия на, на себе си е подходяща за теб. Ако ти се стремиш да бъдеш, да, ако се стремиш да бъдеш някой друг, ако се влизаш в някакви модели, ще срещнеш човек, който отговаря на тези модели, но това няма да е отговаря на тебе, ще отговаря на моделите, които си ползвал. И тогава рано или късно, с, нали, тогава, когато е за свалка, окей, за една вечер. Примерно, обаче, ако е за взаимоотношения и човек търси взаимоотношения, трябва да е автентичен, иначе, иначе в дългосрочен план губи при всички положения. Мисля, че няма формули човек, защото откъде пък, кой пък, да, да, ма, кой пък е решил, че трябва да маската, като е свали човека, примерно, ето, има някакъв вид манипулация, да речем, в началото. Кой кого е изманипулирал, не е много сигурно, защото винаги е двупосочно. Но кой пък е казал, че като маската се свали, няма пък да се харесат хората пак? В смисъл... Това е, да. В смисъл, са пък нося маска, ама ето, ето, това съм аз също. Ама и това ми хареса. В смисъл, ето, виж ме и мене, и аз съм така. Ами да. Това малко вече на късмет. Всичко е, ами то всичко е някакъв вид, не знам, няма, няма формула за мен. Всеки път, когато кажеш нещо за човешките взаимоотношения, нали, особено за, за връзките, да не говорим, е, е, е уникален случай. Нищо не работи за друг, според мен. Да. Не може съвети, съвети да даваш за това, е странна работа. Но от моя гледна точка, просто наистина, импрото това е автентичността ти, което говорихме по-рано. Очевидната реакция, очевидното твое е уникално, защото е различно от очевидното на друг. И само когато го проявяваш и си спонтанен със своята очевидност, първо ставаш по-богат, защото очевидното ти води до следващо очевидно и някакси става все по... Можеш, очевидно ти става все по-богато някакси. Можеш да станеш по-обогатен в реакциите си. А другото е, че ще срещнеш някой подобен, който ще откликне на това. Аз едно време често така процедирах, нали, пускам, може би и до ден днешен така процедирам. Много свободно пускам някакъв лав и съм окей със себе си. И някои хора се обиждат, някои се дистанцират, пък някои проявяват интерес. И така, общо взето е малко като сонар. Филтър. Кой да, кой... Пип! Както казва Рая, дъщеря ми е... Е! Това значи всичко. Здрасти, там ли си и как е? Е! Така си викам всички да можехме да си казваме. Е! И другия казва е! И се знае, че е твой човек. Случва се. Е, това е, например, част от принципите, този на директността, на откровенността, защото именно тогава виждаш как реагират хората около тебе, много по-бързо стигаш до истината, много по-бързо стигаш до, до, до твоите си хора. Mm-hmm. Без, без, без предположения и без надежди. Сега може би, ако стане... Just, yeah. Go in и то са, and be... Има две, има две части на тази идея. Едната е това, нали, да си себе си, но другата е да можеш да си, да издържиш във времето. Защото има много често, ако сме, ако сме, тънка е линията, когато говориш за това, може да си, може да си толкова спонтанен, че когато видиш, че не си възприеман по определен начин, да се капсулираш и изобщо да не си. Тоест, можеш ли да издържиш на тази спонтанност и едновременно да си уважителен към средата, защото не върви, иначе ставаш абстрактно неадекватен към хората, но да си спонтанен и уважителен и в същото време, когато усетиш натиска, че някой, нали, когато усетиш натиск да не бъдеш такъв, да си кажеш, ами, окей, но аз мога да продължа да бъда такъв. Защото много хора демонстрират определено, могат да демонстрират себе си в един момент, но след това се затварят двойно, защото усещат някакъв негатив. Разбираш ли ме? Да. Когато си окей, някой път тези негативи, които усещаш, са фалшиви. И това е твои, твои лични страхове. Тоест да си окей да изразиш себе си и в същото време, когато получиш лек негатив, да си кажеш окей, тогава съм усетил и възможност, че променяш възприятието на хората. Мога да си кажа, табе, къв си ти бе? И ти кажеш, ами аз съм това, ето ме. Нали? Втори път или трети път, ето ме, ето ме, ето ме. И в един момент човек казва,
другия може да каже, а, да, ясно, той е такъв. И тогава се маха този негативизъм. Mm. Но ако ти кажеш, ето ме, и другия какъв си ти бе, о, не, извинявай, нали, смисъл, не исках нищо да направи, и се затваряш и всъщност ставаш обратното, затворена версия на себе си. Това е интроверта в мен говори. Това ми напомня един случай. Джордан Питерсън, знаеш ли? Да, да. Той него почва да го критикува, че звучи като Кърмит, The Frog. И той просто го взема, да, ми наистина е така и прави едно видео, където просто Кърмит говори, обаче всъщност виждаш Кърмит, mm-hmm. и всъщност той говори. И хората го приемат по този начин, но се кефят заради това, че е казал да и... Е, той има идеи, които са крайни, някои съм съгласен, други не, но като цяло да, има интересна гледна точка и позиция, то това е, затова го гледат. Дали е Кърмит или не. Неговите, но, да, да. Ами... И аз не съм съгласен с всичко, което казва, но със сигурност е много впечатляващ човек. Но... Има едно особено нещо за него, че е точен в изразните си средства. Артикулиран. И много може да се научи от него, аз това си взимам, много може да се научи от начина, по който общува, държи на нещата, които казва, те са точни и ясни. И можеш много лесно да видиш, когато някой започне да ги оспорва, как човека, който ги оспорва, не ги е чул 100% и аргументите му как засилва това, което е казал, са много силни. И можеш да научиш много за това как да се изразяваш така, че да си винаги точен. Нали? Да. За да не могат да... И е много смешно, когато някой търси в думите му друго нещо и има страшно много видя как отвръща на такива хора. Да го... To misinterpret it. Да, да. Защото всеки се... Той е много така, понеже има някакви мнения, които са крайни. И е фигура, която бива нападана. И всъщност начинът, по който се защитава, за мен е впечатляващ просто. Това, което най-ме радва от цялото нещо е, че... и това е нещо, в което аз изключително вярвам в случая. Бъдещето на общностите, на хората, в които вярват в определени... в определени неща заедно. Избягвам думата неща, но не знам. Има... как да я замести в случая. Има различни общности, които имат различни вярвания, различни идеи, следват различни цели. Бъдещето им е в собствените екосистеми. И всъщност това за Питерсън, което става, е, че той има определено мнение, което изразява мнението на много хора по света. Следователно той казва, аз искам да съм независим. И тази платформа, която е Patreon, той има от порядка на 70 000 долара месечно или нещо такова започва да събира. Защото хората са съгласни с него и 70 000 души биха дали по 1 долар, примерно, за него. Тоест, идеята, че това, което вярваме и което проповядваме, идеята, която искаме да споделим с хората и да променим ситуацията, тя може да бъде подкрепена от хората директно. Mm-hmm. И всъщност, това, което най-много ме вълнува и това, което искам Шизи всъщност да се превърне, е една общност, която води до положителна промяна на индивидите в нея, но и на средата, всъщност от индивида към средата. И ние може да се забавляваме, но принципите, с които се забавляваме, са взаимопомагаме си. Този принцип на взаимопомощ да излезе извън импрото и всъщност хората чисто и финансово да се подкрепят и целият този ресурс да започне да се увеличава като помага на средата на тази общност. И това е всъщност моята мечта. Аз стартирах Patreon канал покрай клипчетата, които правя, комедийните клипове. Но си мисля, защо пък не? Комедия, която е спонсорирана от хората, които искат да видят друга комедия. Нали? Да. И тогава идеята за телевизията се унищожава, а тя е в момента е по-скоро начин да се увеличава политическа пропаганда. Телевизиите са доста пак също като отживелица. Също и парите, в смисъл, като... Идеята, нали, че криптовалутата ще смени ситуацията в близките 50-100 години, не веднага, но парите като манипулационно средство, девалвация, инфлация и така нататък. Тоест, как можем да направим така, че да се... И в момента, благодарение на импрото, не, и на интернета, ние можем да овластяваме, много канализирано можем да подкрепяме определено. За съжаление, записът спира тук, тъй като батерията на фотоапарата свърши, което ме напомня, че трябва да си купя втора. Оказа се също така, че микрофончетата, които са закачени за нас, не са записали нищо, което беше голямо предизвикателство при монтажа. И за съжаление,
няма как да приключим темата по обичайния начин. Много благодаря, че стигнахте изобщо до тук и се надявам всичко, за което сме си говорили, да е било полезно за вас и да е било увлекателно. Можете да пускате музиката! Няма пак.